Аз съм портокалче, кръгло-оранжево, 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 раста на дърво, вкусно и добро. Аз съм бананче, жълто и дълго, жълто и дълго, жълто и дълго, раста на палма, вкусно и голямо. Тра-ла-ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла-ла. Аз съм ябълка, червена, зелена, червена, зелена, червена, зелена, сладка и свежа, вкусна и нежна. Аз съм киви, мъничко кафяво, мъничко кафяво, а отвътре зелено, малко и сладко, киви чудесно. Тра-ла-ла-ла-ла, тра-ла-ла-ла-ла. Аз съм ягодка, малка червена, малка червена, малка червена, сладка засмяна, ягодка ранна. Аз съм слива, лилава, овална, лилава, овална, лилава, овална, пълна с витамини, радост за всички. Тра-ла-ла-ла-ла-ла. Ние сме плочета, цветни добрички, червени, жълти, оранжеви, лилави. Ние обичаме децата мили, сладки плочета, весели, любими. Тра-ла-ла-ла-ла.